Здравейте, пътешественици! Добре дошли в нашия канал. В предишните епизоди видяхме, че единственият начин да устоим пред Божия закон и да наследим вечен живот в Божията слава е правдата чрез вяра в Христос. Нито произходът ни, нито моралът ни или пък религиозните ни дейности са достатъчни, за да платят цената за изкуплението на нашите вечни души. Но защо и как действа правдата чрез вяра в Христос? Нека си припомним какво се казва в Римляни 3 глава. А сега и независимо от закона се яви Божията правда, за която свидетелстват законът и пророците, т.е. правдата от Бога чрез вяра в Исуса Христа за всички и на всички, които вярват. Защото няма разлика. Понеже всички съгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благост се оправдават даром, чрез изкуплението, което е в Христа Исуса, когото Бог поставя за умилостивяване чрез кръвта Му посредством вяра. За да вникнем в новозаветната правда чрез вяра в Христос, ще трябва първо да си изясним значението на някои ключови понятия. Законът, грехът, изкупителната кръв на Христос и вярата. Ще започнем с закона и неговите изисквания. В епизод 10 Стояга и Морков на път за рая споменахме за Божия закон, който изисква не просто някакъв минимален норматив от добри дела, който ние някак си трябва да покрием. Не, законът изисква едно сърце, което радостно, спонтанно, напълно естествено върши непрестанно добри дела, без външна принуда. Между другото, ако искате да не изпускате епизоди, абонирайте се за нашия канал. Най-пълното представяне на Божия закон, на съвършения закон на Небесното царство, ни дава сам Господ Исус Христос в проповедта на планината. Препоръчвам ви да си я прочетете цялата. Когато Исус казва: "Чули сте, че е било казано, а пък аз ви казвам", Той вдига стандартите толкова високо, че виждаме колко е невъзможно ние хората да ги изпълним. Само 2 примера. В учението за гнева Исус казва: "Чули сте, че е било казано на старовременните: не убивай и който убие, излага се на съд. А пък аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си без причина, се излага на съд." В учението за любовта. Чули сте, че е било казано: "Обичай ближния си, а мрази неприятеля си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и се молете за онези, които ви гонят, за да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата. Защото Той прави слънцето си да изгрява над злите и над добрите и дава дъжд на праведните и на неправедните." Христос ни показва, че Моисеевият закон в сравнение с истинския Божий закон е само упражнение за духовни бебета. Една опростена версия, която обаче дори и така е невъзможно да бъде изпълнена в пълнотата си от нас. В проповедта на планината Господ ни показва истинската версия на закона, с която наистина бихме могли да впечатлим Бог Отец. Обаче, за съжаление, тя е абсолютно непостижима за нас. Летвата е твърде висока. И така, законът заключва всички нас под грях. Законът осъжда всеки един потомък на Адам и Ева на вечна смърт, на вечно отделяне от Бога. Доколкото зависи от закона, ние сме вече осъдени. Присъдата е вече произнесена. Часовникът тиктака и е въпрос само на време, докато присъдата бъде изпълнена. Тук се заражда един голям парадокс. Законът ни показва нашата пълна безнадежност. Но именно чрез тази горчива истина ние откриваме нуждата си от Божията благодат. Докато се опитваме да докажем, че у нас все пак има някакво добро начало, че все пак имаме някакъв шанс да изпълним закона, само ако бихме опитали още един път да подобрим себе си, до тогава ние ще сме играчка в ръцете на противника, защото не живеем и не ходим в истината.
Позволете ми да разкажа един пример от времето на великите географски открития. На един военен платноход се разиграва драматична сцена. Било ветровито и дъждовно време. Едно пъргаво младо момче се качило високо на главната мачта, за да помогне с настройването на платната спрямо силния вятър. Това не било лесно, но с ръце и крака той успял да се изкатери нагоре. Обаче, когато се опитал да слезе, разбрал, че е обречен на смърт, понеже е твърде нисък и не достигал с краката си ратлините, импровизираните стъпала на въжената стълба. Надолу нямало как да разчита на ръцете си, а му трябвала стабилна опора за краката. Обаче той не можел да я достигне. В паниката си, момчето се вкопчило с всичка сила в напречната греда на мачтата и увиснало във въздуха. Ръцете му се изморили и мократа греда започнала постепенно да му се изплъзва. Уплашил се целият екипаж и капитанът извикал: „Момче, следващия път, когато вятърът наклони кораба, се пусни от гредата и скочи в морето. Ние веднага ще те извадим.“ Обаче паникьосаното момче било в шок и не реагирало, а продължило да се бори с гредата. Тогава бащата на момчето извадил пистолета си. Прицелил се в сина си и му извикал: „Сине, ти си вече осъден на смърт. Когато вятърът наклони кораба, ще стрелям, за да не се мъчиш повече.“ Тази твърда мотивация подействала и момчето се пуснало от гредата и скочило във водата при първа възможност. Баща му и другите моряци веднага го извадили от морето и го спасили. Не сме ли и ние като това момче? Вкопчили сме се в морала си и в религията си с всички сили, но въпреки това пропадаме все по-надолу, защото ние сме се хванали за нещо, в което няма спасение. Бог вика към нас да му повярваме и да скочим в ръцете му чрез вяра, но ние продължаваме да стискаме гредата. Бог трябва да насочи към нас пистолета на закона, за да ни стане ясно, че сме вече осъдени на смърт. Едва когато осъзнаем безнадежността си, сме наистина мотивирани да пуснем себеправедността си и да скочим с вяра в морето на Божията благодат. Апостол Павел ни дава една друга илюстрация в посланието към галатяните. В 3 глава той обяснява ролята на закона като детеводител, като един педагог, който ни води до Христос. Целта на закона е да ни научи на истината за нашето духовно състояние. Дори самото осъзнаване на пълния ни банкрут пред Бога и пред Неговия закон е благодатен дар от Бога. Така че ако днес чуеш Божия глас, ако днес си получил този дар на лично откровение от Него, не се бави, а реагирай веднага. Пусни се от човешките си напъни и се хвърли с вяра в Божиите ръце. Само Той може да те спаси. В следващите епизоди ще разгледаме по-задълбочено темите за греха, за изкупителната кръв на Христос и за вярата. Благодаря ви, че се присъединихте към мен днес и нека заедно да извървим този път.